Дадоха се правомощия на служителите от териториална полиция към структурите на охранителна полиция, към областните дирекции на МВР и районните управления в състава им. Съгласно тая заповед беше проведено обучение на тия служители по закона за движение по пътищата и същите положиха изпит за компетентност по същия закон, след което със заповед на директора на областната дирекция на МВР Добрич същите бяха оправомощени за работа по закона за движение по пътищата. Колко са всъщност? Значи за нашата дирекция бройката е 79 служители от районните управления и областната дирекция. Значи те имат компетентност да работят, да осъществяват контролна дейност по закон за движение по пътищата на обслужваната от тях територия. Какво могат да проверяват и какво не могат? Целта е завишаване на контрола най-вече в малките населени места, където контрол осъществяван от пътна полиция в тия места не е ежедневен, имайки предвид не големия щат, бих казал дори ограничения щат на служители от пътна полиция. Специално за нашата област обща дължина на пътната мрежа, по която осъществяваме контрол, нали, републиканска и общинска пътна мрежа е около 1500 км. Така че оправомощаването на тия служители, бих казал, че би довело до едни положителни резултати в борбата с грубите нарушения, извършвани в малките населени места. Всички знаем, че основно това са управлението без съответната правоспособност, технически неисправни превозни средства, без сключени за страховки. Да следят дали са си сложили колана, дали говорят по мобилен телефон? Разбира се, да. Имат правомощия да работят за нарушения, визирани изцяло в закона за движение по пътищата, като единствено нямат право да използват технически средства. Примерно при констатиране на водачи, служители има съмнение, че същия е употребил алкохол или упойващи вещества, искат съдействие от дежурен екип на пътна полиция, който отива на място и извършва съответната проверка. Има ли вече установени нарушения от квартални инспектори? Значи тая дейност в областна дирекция на МВР започна още от месец август. Служителите бяха оправомощени в края на месец юли след проведено обучение и положен изпит и от началото на месец август започнаха да работят. Беше създадена необходимата организация. Раздадени бяха съответните санкционни документи, които да налагат глоби по фиш и актове за установяване на административни нарушения. От началото на този месец от служители на териториална полиция са констатирани, съставени 32 акта за установени нарушения на правилата за движение и 118 глоби по фиш. А в какви случаи са викали на помощ органи на КАТ? Органи на КАТ в случай на съмнение, че водача на превозно средство, което е справен за проверка, е употребил алкохол или упойващо вещество. Мога да ви кажа, че от началото на месеца има установени 19 водачи с управляли под въздействие на алкохол и един под въздействие на наркотици. Влизаме в един сезон, който е много опасен за водачите на моторни превозни средства. Мъгли сутрин, по-тъмно, става по-рано. Какво бихте ги посъветвали? Бих ги посъветвал да бъдат постоянно съсредоточени в конкретната пътна обстановка, да управляват съобразена скорост, дори по-ниска от максимално разрешената за конкретния пътен участък, по който се движат, тъй като, както и сама казахте, метеорологичните и пътните условия в този сезон са бързо променящи се. Откакто бяха възстановени тези изкуствени неравности, бяха изградени така доста повдигнати пешеходни пътеки, най-вече на територията на областния град, намаляха инциденти с пешеходци. Сега с промяната в наредба 2 за пътните маркировки ще бъдат маркирани пешеходните пътеки с съответни надписи. Нали, погледни наляво, надясно. Значи тя наредбата е влязла в сила. Проведени са срещи с общинските ръководства на територията на цялата област и
за предприемане на по-скорошни действия за маркиране на пешеходните пътеки съгласно новите изисквания на наредбата.